И здравейте, YouTube! Добре дошли в първото ни голямо вертикално видео. Още първото видео, първото изречение, грешка. Кой не е учил геометрия? Хоризонтално видео, брат, не вертикално. Днес ще си говорим за топ 5 грешки, които може да направите, когато пазарувате матрак. Няма да говоря аз. Питали сме AI, DeepSeek, ChatGPT, Gemini и ще ги тукчукуваме. И накрая ще видим кой AI е по-добър от другия. Относно такъв тип въпроси. Направо няма да се бавим, започваме с грешка номер 1. Според DeepSeek, избираш твърд или мек матрак без да отчиташ позицията си за спане. Да, това е важно и като дойдат хората тук при нас, ги питаме на коя страна спите, легнете, пробвайте матрака, но според мен това не е най-важното като грешка номер 1. Така че може би тук ще имаме най-малък брой точки. ChatGPT. Избор само по цена, не по качество. Много хора избират най-евтиния вариант, без да отчитат дали предлага нужната поддръжка и комфорт. Евтин матрак може да се деформира бързо и да наруши съня. Като тук поддръжка, най-вероятно се има предвид опората на гръбнака, когато се лежи. Това също е много важно. Човек трябва да инвестира в съня си, защото съня е здраве, но всеки си има свой собствен бюджет. Да, грешка е да се мятаме на най-евтиното, но все пак всеки трябва да се мери според чергата си. Така че и това според мен не е най-най-най, като за първа грешка. Gemini. Не пробвате матрака достатъчно дълго. Купуването на матрак без адекватно пробване за поне 10-15 минути в различни ползи за сън е голяма грешка. Да. За да купите матрак и да сте сигурни, че това е вашия матрак, ние винаги съветваме хората не само да легнат, а да си полежат поне 2-3 минути, а ако могат да отделят дори 10. И то в ползата, в която спят. Хората, които спят в различни ползи, ги караме да лежат в различните си ползи. Така че, относно точките, мисля, че 3 точки отиват при Gemini, 2 точки при ChatGPT и 1 точка при DeepSeek. Грешка номер 2. Пренебрегваш материала. DeepSeek. Пренебрегваш материала. Memory Foam, пружини или латекс имат различни преимущества. Да, имат различни преимущества, но има и хибридни матраци, които са от Memory пяна и пружини. Има матраци, които са с latex-like foam. При тях пяната е на основата на дунапрен, но е много близка до латекса, така че това не го смятам за грешка. Това е по-скоро до предпочитание. Примерно испанците много обичат покет пружините, италианците изобщо не ги харесват, те са фенове на пяната. Никой не може да каже, или поне аз не мога да кажа, че едното е по-добро от другото. Така че това със сигурност не е. Според ChatGPT, пренебрегване на твърдостта. Изборът на твърдост трябва да е съобразена с личните нужди. Тегло, позиция за сън, болки в гърба и така нататък. Твърдия мек или твърдия твърд матрак може да влоши състоянието на гръбначния стълб. По тази точка мога да говоря много и това е много правилно. До някъде се препокрива и с първия отговор на на Gemini. Но вие ще видите, те ще се препокриват нататък повечко. Но да, за сега това е може би най-релевантното, защото всеки има различни извивки на тялото, различната твърдост, трябва да се справи с различна опора, т.е. с различните килограми, с различно твърд матрак, с достатъчно мемори пяна или покет пружини, които са по-твърди, по-меки, 7-зонови и така нататък. Но наистина има много да се говори по тази точка. Ако ви е интересно, пишете долу в коментарите и ще направим клипче за това. Според Gemini, втората грешка е избирате матрак само въз основа на цената. Фокусирането само върху най-евтиния или най-скъпия вариант, без да се съобразите с качеството и нуждите си, често води до лош избор. Да, така е. Това го имаше и при ChatGPT. Мисля, че беше първият отговор. Да. Грешка е, със сигурност е грешка, вече го казах, но и това не смятам, че е най-важното, но със сигурност е по-важно от материала, от който е направен матрак. Така че тук 3 точки отиват при ChatGPT, 2 точки отиват при Gemini и 1 точка отива при DeepSeek. И трета грешка.
Трета грешка при DeepSeek е купуваш твърде ефтин матрак, който бързо се деформира. Обсъдихме го вече. Това за трета грешка може би е окей, така че ще видим другите какво ще имат и какви точки ще дадем. Купуване без проба или консултация. Онлайн избор без тест или консултация с специалист често води до грешка. Ако е възможно, пробвай матрака или поне говори с съветник. Да, това наистина е най-добрият съвет, който и ние може да дадем, тъй като нашото магазинче си е само в Русе, но продаваме матраци в София, Пловдив и къде ли не е. Трябва ти адски много познания, за да дадеш правилна насока на човека. Има въпроси, с които може да стигнем до правилния матрак, дори и по телефона, стига човека от среща да е коректен и да дава точни отговори, реални отговори на това, което го питаме. Така че матрак по телефон също може да се продаде, но ако имате възможност да отидете и да тествате желания от ваш матрак или в някой шоурум, където имат голямо разнообразие от матраци, направете го, това е най-добрия вариант. Според Gemini, не вземате предвид позицията си за сън и теглото. Не го ли четохме, бе? Не вземате предвид позицията си за сън и теглото си. Игнорирате на тези фактори може да доведе до матрак с неподходяща твърдост, който не осигурява необходимата опора на вашето тяло. Ами да, това го коментирахме. Това също е много важно. Въпросът е като трета грешка, коя е най-важна. Нали, ако трябва да ги степенуваме тези три, може би отново купуването без проба, защото ако пробваме, сигурно няма да пренебрегваме твърдостта. Ако има специалист до нас, дори по телефона, ако има специалист, който наистина може да обясни тия неща, е доста по-добре, отколкото да пренебрегнем твърдостта. Така че да, окей, 3 точки ChatGPT, 2 точки Gemini, макар че тук те са много на кантар и накрая не знам, ще накрая, ако са на кантар, просто ще оставя победители двамата, ако имате една точка разлика. И отново една точка за DeepSeek. DeepSeek, четвърта грешка. Поръчваш онлайн без да пробваш и да провериш условията за връщане. Това го четохме вече, говорихме го. ChatGPT, пренебрегване на размерите. Матракът трябва да е с подходяща дължина и ширина спрямо височината и теглото на ползвателя. Тесен или къс матрак води до дискомфорт. Да, но като цяло размерите са доста стандартни и размерите трябва да се определят от самото легло, което вие вече имате и спите на него, или ако ще сменяте леглото, то тогава размерите трябва да се вземат предвид още при избора на легло, не толкова при избора на матрак, освен ако не изберете първо матрак. Важно е, със сигурност е важно, може би не е чак толкова много. В смисъл, това вече трябва да сте го премислили. Игнорирате материала и технологиите на матрака, не е достатъчно проучване на различни видове материали, мемори пяна, латекс, пружини и техните предимства и недостатъци може да доведе до неоптимален избор. Да, така е, може да доведе до неоптимален избор, но след като пробвате матраците и има човек, който да ви консултира за тях, не смятам, че това е толкова важно, не смятам и, че вие толкова deep трябва да влезете в това да четете за разликата между мемори пяната, латекса, пружините и пак има хибридни неща, където има комбинация от тия неща, така че да, това е малко по такова. При четвърта грешка нагоре много пъти слагахме поръчваш онлайн без да пробваш и провериш условията за връщане. Това е твърде на ниско за четвърта грешка. Може би тук някъде можеше да дойде, че избираме много ефтин матрак. Бих казал аз. Така че отново DeepSeek една точка. Пренебрегване на размера ChatGPT. Ако трябва да ги сравнявам всички 4, може би пак ChatGPT бие с 3 точки. Защото той поне казва, че трябва да гледаме за размера, да сме сигурни в него. И не само за комфорта и запасването на леглото. И 2 точки при Gemini. И последната пета грешка е слагаш нов матрак върху стара и повредена основа, което вреди на комфорта.
DeepSeek. Да, повечето двулицеви матраци за България, нали, той казва основи, което е специфично повече за Турция, за хотели, за Америка, но все пак, дори да е на основа, да значение да е на основа, на подматрачна рамка, ако са износени, със сигурност ще има дискомфорт и няма да е това усещане на матрака, което гоним, за което сме заплатили. Забравянето за основата и аксесуарите, казват ChatGPT, дори най-добрият матрак няма да осигури комфорт, ако е поставен върху неподходяща подматрачна рамка или се използва без протектор, който да го пази. Да, много е важно матраците, съвременните матраци да се ползват с протектор, тъй като повечето от тях имат дори малък слой от мемори пяна отгоре. Той не се комбинира добре с влагата, не се харесват, когато има не влага от изпотяване, но когато има някакво разливане на някаква течност, мемори пяната може да степне, т.е. да стане на топченца, става мега дискомфортно, вече не е мека, така че протекторите за по-дълъг живот на матрака, за по-малко бактерии, за това, че те могат да се перат, е супер. Подматрачната рамка, да, коментирахме го преди малко, дали ще е основа, дали ще е подматрачна рамка, ако са повредени, хубаво е да се сменят при закупуването на нов матрак, а дори да ползвате стар, ако са повредени, пак е хубаво да се сменят. Gemini, не се възползвате от пробни периоди и гаранции, пренебрегването на възможностите за тестване на матрака у дома и проверка на гаранционните условия ви лишават от важна защита и спокойствие при покупка. Така, в България, доколкото знам, има една компания, която дава пробен период във вас и ако не ви хареса, може да върнете матрака. Много тежки условия. Ако искате да ви кажем коя е, какво е, може да ни се обадите, ще сложа телефон долу, да ни пишете по Viber, по Messenger, където ви е удобно. Ще ви дадем по-такава информация. Всички останали нямат пробен период, доколкото знам, но са с много голямо разнообразие от гаранционен период. Има такива, които са с по 2, 5, 8, 10 години, 25 години и има и фирми, които предлагат доживотна гаранция. Тоест, според българско законодателство, 99 години. Така че това също не е нещо, което трябва да се пренебрегне. Тези, които предлагат тези дълги гаранции, работили сме с тях, продължаваме да работим с тях, сериозни са относно това. Другите с по-късите гаранции също са сериозни, нали? Не ме разберете погрешно. Така че това също е много, много, много важно. Въпросът е коя грешка е най-най-най. DeepSeek със сигурно ще получи една точка, защото ChatGPT говори не само за основите и по-матрачните рамки, а и за аксесуарите като грешка. Въпросът е дали аксесуарите и подматрачните рамки или гаранциите са по-важни. Според мен подматрачните рамки и аксесуарите са по-важни. Гаранциите ги чуваме, научаваме ги по време на покупка. Те са едно от нещата, които навличат към тази покупка, но често инвестираме цялата сума в матрака, забравяйки, че има и друго нещо, върху което трябва да легне той. Така че или с какво да бъде защитен също. Така че ChatGPT отново получава 3 точки. ChatGPT 3, DeepSeek 2, защото той говори за основите и подматрачните рамки. И Gemini получава една точка тук. Но това, че получава една точка, не означава, че не е важно. И накрая ги накарах да изкарат по една най-важна грешка, т.е. най-важното, за което трябва да внимаваме. И на тях ще им дам, който се е справил най-добре, ще дам бонус точки. Т.е. тук няма да е 3-2-1, да речем, че го направим 9-6-3, за да видим, ако някой търси бърз обобщен вариант, нали, да може горе-долу да изкантарим нещата. Според DeepSeek, най-важната грешка е изборът на неподходяща твърдост, която води до лош сън, болки в гърба и бързо износване, независимо от материала или цената на матрак. Да и да. Затова идвате, пробвате матраци или отивате, пробвате матраци. Затова, ако не може да пробвате, търсите някой, който може да ви даде доста описателна консултация. Търсите човек, който може да ви разпита много добре за тия неща. Казах, ако искате да направим консултация по телефона,
долу. Според ChatGPT, най-важната грешка, която трябва да се избегне, е да избереш матрак, без да го съобразиш нуждите на тялото си, като твърдост, полза за сън и ортопедична поддръжка. Да. И според Джими, най-важната грешка, която да избегнем при закупуването на матрак е да не се отдели достатъчно време, за да го изпробвате адекватно, като легнете и се отпуснете в обичайната си полза за сън за поне 10-15 минути. Да. Тук Джеми не е най-зле, тъй като има хора, които живеят в отдалечени места от градовете. Не могат да дойдат да пробват. Живеят забързан живот. Не могат да дойдат да пробват. Имат нужда от матрака сега, след 2 дена да е в тях и нямат време да запалят колата днеска, утре, в други ден да дойдат. Те имат нужда сега. Те имат нужда от тази консултация по телефона. Пак казвам, ние не я препоръчваме. Препоръчваме да може да се пробва матрака 10-15 минути, не са малко, не са много, сравнително добро време, но поне 3 минути да може да и 3 минути наистина да се отпуснете на матрака. Така че 3 точки със сигурност стоят пред Gemini и може би ще дам по 9 точки на DeepSeek и ChatGPT, защото общо взето казват едно и също нещо, парафразирано по различни начини. Ето тук ще видим точкуването и ще видим кой е победителя. Ако ви е харесало видеото, ще се радвам да го харесате. Коментирайте, ако имате въпроси, споделяйте го с приятели. Ще правим други видеа и правим и шортове, които са полезни при закупуването на матрак, на тапицирано легло. Така че се мъчим да сме ви полезни. Очакваме ви и в следващото видео.